Видите, така. Тръба за вода. По-голям размер, приблизително 18. И съм е направил на по-нисък кудрекавал, мисля, че е сикавал. Със сигурност не е ла. Просто мерките от дървения сложих на тази тръбичка със същия отвор. И сега тук изтърквам лепенката за кабели. И това е дупката за палеца горната. Първа дупка. Или долната дупка, де вика. Долната дупка. И сега пробвам да изсвира нещо. След това продължава надолу с другите дупки. Със шкурката. Едра шкурката.